Давам ти го. Аз не мога да пея. Но той може. Той ще ви покаже своя талант. Ау! Чакай. Ау! Така, явно не му е до пеене, така че сега Аз само... мога да пея! Да, може. Сега само ще изслушаме песента, а той ще танцува. Оле, Катя! Той откача. Айде бе, покажи го. You're insecure, don't know what for. Turn your hands when you walk through the door. Don't make up, it's love. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can say it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. Siga толкова, не мога да пея.